Балансира Махни само. вестниците. Нека си играе. И така, да, не става работата и това е голяма шматка. А това Полилей Януш, когато баща ми, Бог да го прости, ходихме да прехвърлят апартамента и той тогава се смееше, вика, на мен ми остана само Полилей. Него си го Полилей. Него собствено, защото апартаментът прехвърля на дъщерите. На дъщерите и като се върна от съда, вика, само Полилея ми остана. И този Полилей ми е много скъп, като го погледна, честно ти казвам. От тези думи. Виж какво нещо е в живота. Пък как пее зайченцето бяло? Няма да, не го гледам. Взема си кърпата и сега ще Ще кажи горе пък. Браво! Айде, си. Позор като брат си. Сега да не се гътнеш, само че цялата ме те снимам. Че няма каска. Има? Е там долу. Не му е на главата. С тези кърпички страшна игра пак. След ни не puhtaks. Ai Jonas, tee puhtaks. Tee puhtaks. Не е сигурна какво искам от него. Фем по-скоро. Ма вие сега снимате ли ме? Да. Снимате ли ме, а? Ай. Kus kohas? Näita mulle, kus sa tutud? Joonas, kus sa tutud? Kus su voodi on? Kus Joonase voodi on? Jaan, kus Joonase voodi on? Siin. See on Joonase voodi? Jah. Sinu voodi? Siin. Siin temaga ta kõrval. Aga see Jonas, rännakule! Poisid, aga näidake emmele, kus teie mänguasjad on. Mänguasjad on siin. Jah. Näete, missugused mänguasjad on seal. Ära kaalu kõik. Ma pean esindama. Ei, räägi emmele, emme tahab teada. Nyt olkin tässä.
Joonas, kus Jaan on? Jaan, mine peitus. Ole peitus. Joonas, tule otsime, kus Jaan on. Otsi, otsi. Otsi, kus Jaan on. Kus ta on? Jaanit ei ole. Kus Jaan? Kus kohas? Kus Jaan on?